calma, porque senão vai se despedir, e vai ter esse fim. И по нея към това потвърждавам, че всичко това, което каза Митко, е факт. Телефоните са налични ексклузивно в всички магазини на Vivacom. В допълнение към това, нали, няма да отличавам с много продуктови неща, Vivacom продължава нашата инициатива да предоставя на всички наши клиенти да ползват и да тестват 4G, новата 4G мрежа на Vivacom. Всеки един клиент, който си смени 3G карта с 4G карта, ще има възможност и получава безплатно 4000 мегабайта за период от един месец, за да ги изтества и да провери наистина тази добра мрежа. Пак да повторя. Топ телефона от серията X, ексклюзивно на нашите партньори от Vivacom. Това цвята за момент. И понеже обикновено знаете, че Ралица измисля някакви закачки, задачки и предизвикателства, сега ще ви ще давам думата на Рали да ви разкаже за поредното предизвикателство. Знам, че се справите добре. По традиция имаме нещо, което ще ви провокираме да направите тази сутрин с нас. Понеже е лято, понеже е свежо и понеже виждам, че всички сте в готино настроение, ние ще ви предизвикаме да изразите своето настроение в снимка или кратко видео, което да качите в специалния профил в Instagram, който сме направили, DX Morning. Виждате нашите три тематични къта: лятно парти, смарт бизнес и романтична мечта, където имаме реквизит и респективно в главната поддържаща роля Xperia X Performance. Вие ще може да направите своя moodboard, да го качите през Xperia X Performance в профила ни в Instagram. През мобилната мрежа. Да сложите нашите специални тагове, да напишете името си и кратък текст, който пожелае. И накрая, но не по важност, да изтеглите свое късметче, което ще ви даде възможност да участвате за нашата специална и, сигурна съм, много желана награда. И на финала да ви кажа, че нашите баристи тук са подготвили специална изненада за вас. Имаме при нас една белгийска кралски сифон за кафе от 19 век, за да ви изненадат с едно много нетрадиционно кафе, както и френска преса. А за всички останали, които са обичат по-традиционните неща, имаме еспресо, лате, едно от най-добрите капучино в София, най-доброто казва Дидо. Само добя. И за тези, които обичат по-ексцентричните вкусове, той предлага и Фредо капучино. Така че заповядайте и на френска закуска с американски палачинки, т.е. отвеждаме ви и на френската ривиера, и отвъд нея. Насладете се на закуската, на кафето и телефоните ни ви очакват.